Уважаеми бъдещи милионери, милиардери и хора, дето още си търсят рестото от живота. Добре дошли в първото българско бизнеселище с капсули Илон Мъсек. Не, Илон още не знае, че участва, но спокойно и ние не знаем как точно ще стане, така че сме квит. Това е Silicon Balkan Valley. На теория високотехнологично бизнеселище. На практика място, където можеш да правиш пари, да живееш като космонавт и да събираш яйцата от кокошките с дрон. Обща зона Space Mechana. Тук се решават големите въпроси. Кой забрави да изгаси 3D принтера и сега имаме още една пластмасова козичка? Кой може да инвестира? Ще можеш да казваш на приятели: имам дял в капсулно селище, звучи по-добре от имам гараж под наем в Люлин, нали? Няма да ти казвам цифри тук, за да не получиш културен шок. Как да се включиш? Много просто. Пишеш, звъниш, пръщаш гълъб, дрон, сигнален пушек, каквото ти е най-близко до душата. Казваш: искам да съм от първите луди, дето вярват в това. Имаш фирма? Добре дошъл. Нямаш фирма, но имаш големи планове и още по-голяма баба с буркани? Още по-добре. Работиш нещо онлайн, дето и ти не можеш да го обясниш на родителите си? Това място е за теб. Още живееш с мама, но искаш собствена капсула? За да научите повече и да станете част от бъдещето, обадете се на плюс 359 897 880 666.